В Сибир учените откриха древен смъртоносен вирус в леда. Уникална находка е била открита във вечната замръзналост на Сибир. Запознайте се, това лъвче е най-добре запазеният замръзнал екземпляр от последната ледникова епоха, намиран някога. Лъвовете обикновено спят по 20 часа на ден, но това лъвче е в дрямка от 28 000 години. Въпреки това има много добре запазена кожа, вътрешните органи, скелети и дори мустаци, но най-важното е, че може все още да държи част от майчиното мляко в себе си. Благодарение на него учените ще могат да определят с какво се е хранила майката на лъвовете в продължение на много години. Информацията относно това какво могат да ядат лъвовете при суровите сибирски условия остава загадка, но има обратна страна на тези истории. Изследвайки ледените територии на Сибир, учените могат да се натъкнат не само на перфектно запазени същества, но и на идеално запазени вируси. И най-лошото е, че за разлика от животните, вирусите могат да се възстановяват сами. В това видео ще разберем, ще успеем ли да видим жив мамут, каква заплаха крие за нас сибирският фризер от години и трябва ли да се противопоставим на изследователските мисии в Сибир. Както може да видите, леденият климат на Сибир е истински джакпот за изследователите. Например, там те са открили този древен носорог, който е живял преди около 50 000 години, покрит с вълна и прилича повече на плюшено животно. Вероятно е живял отделно от майка си, след като е бил изгубен и най-вероятно е починал от удавяне през лятото. Жалко, че няма да намери майка си, за да живее дълъг и щастлив живот. За разлика от мамута Юка, който има шанс да бъде клониран, Юка е останал замразен 39 000 години. Учените са били зашеметени, когато открили идеално запазена мускулна тъкан и дори кръв. Понеже никой досега не е успял да извлече течаща кръв от мамут. Историята му е почти същата, като вълнестите носорози. Вероятно мамутът е паднал във вода или е затънал в блато, не е успял да се измъкне и е починал. Изглежда, че друго намерено, малко древно животно предполага, че майките не са си направили труда да изпълняват по-добре задълженията си тогава. Но нека да погледнем от добрата страна. Учените могат да съживеят тези видове, използващи ДНК-то на Юра. Фактът, че те съществуват и са открити в Сибир означава, че те могат да бъдат върнати към живот. Същото се демонстрира от Абделоид Ротифер. Сега се казвате, че не е толкова сладък. Учените наистина са се развълнували от Ротифер. Предишни изследвания са показали, че той може да живее в замръзнало състояние до 10 години, но ново проучване предполага, че те могат да продължават хиляди години, ако не е безкрайно. Този конкретен екземпляр е на 24 000 години. Ротифер се е върнал обратно към живота веднага, без абсолютно никаква намеса от учените и е доста потресаващо, че не е загубило време. И първото нещо в списъка му с задачи е било да започне да се възпроизвежда. Тези микроскопични многоклетъчни организми могат да го направят и то доста бързо. Наблюдението на такива открития в сибирската вечна замръзналост са доста интересни. Какви находки в Сибир е по-добре да останат замръзнали? Въпреки това, някои екземпляри вероятно е по-добре да бъдат оставени замръзнали и едно от най-шокиращите открития са направени в Денисовата пещера в Южен Сибир. По различно време тя е била дом на древни хора от 20 културни епохи. Изследователите са открили там нов фрагмент от кост, но не са могли да кажат на кого е принадлежал. Най-вероятно са били останки от Денисовият човек, който е първият обитател на пещерата, или неандерталецът, който е живял там по-късно. Костта след това е изпратена в Лайпциг за генетичен анализ. Оказало се, че е принадлежал на млада жена на възраст поне на 13 години и тя е била хибрид. Това е първият индивид, чието родители са принадлежали към различни човешки групи. Това е истинска историческа сензация, но изследователите са били дори по-удивени от необичайното погребение на дете, което е било на 10 години. Въпросът е, че това дете е погребано по малко нетипичен начин, а именно в седнало положение. Такава позиция в гроба е много необичайна за погребенията от бронзовата епоха. В опит за решаване на този исторически пъзел, учените приписват различни неща на мистериозният гроб, като разбирането на древните хора за околното пространство, тяхната свещена визия за кардиналните посоки и вярата им в задгробния живот, но никога не са намерили правилният отговор.
С какви смъртоносни болести можем да се сблъскаме? И тук идва друг въпрос, дали е етично да се нахлуе в погребалното място на човек за научни цели. Освен това не знаем какво би се случило, ако учените размразят гроба на човек, който е бил, например, сериозно болен. Тогава могат да възникнат отново огнища на древни смъртоносни болести. През 2014 година френски еволюционни биолози, съпруг и съпруга, екипът Джин Мишел и Шентел Абергил са забелязали амеби, умиращи в проба от размразен лед. Причината за смъртта им е била вирус, който е на 30 000 години. Той е изчезнал преди много време, но оцелял във вечната замръзналост. Било е наречено питховирус сибертиум, 1,5 микрометра в дължина и 0,5 микрометра в диаметър. На следващата година в същата проба от вечните ледове на Антарктида учените са открили друг гигантски вирус – моловирус сибертиум. Амебата, заразена с него, се е превръщала в фабрика за неговото производство, което е осигурявало разпространението на инфекцията. Въпреки че тези древни гигантски вируси заразяват само микроорганизми, способността им да оживеят сред хилядолетия е тревожна. Учените не изключват, че има вируси, които са опасни за хората. Означава ли това, че изследователските мисии в Сибир са опасни за човечеството? Когато по новините кажат, в Сибир учените откриха древен смъртоносен вирус в леда, в днешно време ни идва да крещим. Нашата планета все още се бори с пандемията и не мисля, че ще успеем да се справим с всякакви нови неизвестни инфекции, но всъщност появата им изобщо не зависи от изследователите в Сибир. Всичко е свързано с изменението на климата, което засяга Сибир. Тази област става по-топла поне 2 пъти по-бързо от останалата част на планетата, така че древните вируси се размразяват сами. Нещо подобно се е случило през 2016 година. Епидемия от антракс е започнала в Ямалон. След като епидемията от Ямалон е започнала, около 2000 елена са починали, 72 души са били хоспитализирани и едно дете е починало. Както се е оказало, по време на необичайно горещо лято, вечната замръзналост е започнала да се размразява по-бързо и по-дълбоко от обикновеното. Елените са изяли замърсена с бактерии мръсотия. Изследователите са отбелязали, че през последните години има скок на болестите, които се пренасят от кърлежи. Болестите са следните: енцефалитна бруцелоза, туларемия, лептоспироза, бяс и антракс. Сред домашните и дивите животни, учените трябва да идентифицират източника на тези вирусни и бактериални инфекции, възможно най-скоро, тъй като много от тях са зоонотични, така нареченото срещат се в животинските популации, но след това могат да бъдат предадени на хора. Сибир може да не ни плаши, ако учените вземат мерки за изследването на вирусите. Необходими са действия, за да се спаси живота на хората. Предизвикателството е да не изнадваме изследователите на вечната замръзналост, но тъй като всичко е толкова съвършено запазено в леда на Сибир, какво ли би станало, ако оставим някакъв предмет в Сибир и учените го открият след хиляди години? Това ще накара потомците ни да помислят, че предмета най-вероятно е божествена находка. И не забравяйте, ако отидете на ски в Сибир и видите лавина, препоръчвам ви да замръзнете в най-объркващата поза, като тази или тази. Това ще накара бъдещите археолози да полудеят, опитвайки се да разберат защо сте замръзнали по този начин.